Идеята на събитието, което организирахме днес, е да срещнем дрехите с техните нови собственици. Това е един импровизиран флашмоб, който иска да покаже как дрехите имат своя дух, те живеят и дрехите говорят. Всяка една дреха, която е тук, има так, който Дени може да ни прочете. Ето на тази дреха, например, пише: "Не ме третирай никога като парцал." С този так ние искаме да кажем, че всяка дреха има лична история и който почувства тази лична история близо до себе си и може да помогне на тази дреха да отиде при новия си собственик и да я обича и да я носи, може да я вземе със себе си съвсем безплатно и свободно. С това мини импровизирано събитие всъщност искаме да покажем, че дрехите имат свой дух, свой живот, да накараме хората да мислят по-рационално, когато купуват качествени дрехи, които носят и биха носили дълго време. Говорим тук и за устойчива мода, също така за споделяне на дрехите. Здравейте, какво ви привлече в тези дрехи, които са закачени на клон в парка? Кампанията. Много ви е идейна кампанията. Всъщност всяка дреха е с лична история, тази история явно сте я почувствали близо до себе си. Може ли да прочетете какво пише на вашия так? Значи, ако няма с кого да излезеш събота вечер, имам предложение: излез с мен. Да. Хареса ми различната идея. Като минавах от тук, се впечатлих всъщност как ги бяхте подредили и съм запозната с главната концепция на Empty Your Wardrobe и много ми харесва като идея. Всъщност това, че хората могат да си разменят дрехите, да не ги изхвърлят, да им намерят някакъв нов живот и нов притежател. Най-вече заради надписа. Да, днес и събота вечер ви имате точно подходящия надпис. Може ли да го прочетете? Ако няма с кого да излезете, събота вечера имам предложение: излезте с мен. И почувствахте тази дреха близо до себе си и ще я вземете, за да я облечете в събота вечер. Разбира се. Ами заповядайте, ваше, може да я вземете. И успешна събота вечер. Привлечеме идеята на това, че трябва да се разменят дрехи, да не се хвърлят, защото смятам, че хората имат прекалено много дрехи и така, не трябва да се хвърлят. Всяка дреха е с лична история, може ли да я прочетете? Да, пия единствено шампанско в два случая, когато съм влюбена и когато не съм. И това почувствахте близо до себе си и я взехте? Да, почувствах го близо, тъй като смятам, че човек трябва да е така, да гледа напред, независимо от това дали има любов или няма любов в момента, трябва да се усмихва и да пише. Супер, дано ви донесе много любов в тези панталонки. Не ме третирай никога като парцал. Да, това е доста трогващо. Да, че жените трябва да се уважават и обичат. Да. Надяваме се никога да не третирате като парцали тези дрехи, а да ги носите с много любов и късмет. Благодарим. Чао! Приятен ден! И на вас! Do you feel the way I do? No, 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 no. La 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 la.